Здравейте и добре дошли в моя канал. Джо. Както сте разбрали от заглавието, днес отиваме до пещерата. Пак ще избавя името, как се казваше? Проходна. Всеки път казвам преходна. Да, очите на Бог. Тя се намира на около 100 км от София, толкова горе долу карахме. И сега, сега вървим по един път, който ще видите след малко. И се надяваме просто да няма змии по пътя, защото няма да е готино. Аз нося стабилизатора за телефона и дрона, така че в най-добрия случай ще имаме снимки от дрон и съм много excited за това нещо. Така че останете до края на видеото и оставете едно харесване. И се абонирайте. Какво сме тъпи? Има паркинг долу. И ми вървим по жегата на 40 градуса, защото не знаехме, че ето там долу има паркинг. И най-вероятно нямаше да ме шубе от змии, ако бяхме стигнали. И една изоставена самотна къща тук, защото защо не? Да, добре. Пожелайте ни късмет. Хора, крижах да падна. Изпуснахме си, защото не знам дали това е пътя. Минаваме през едни интересни места, които не мисля, че пътя. Когато гледах Слави Клашора, минавайки от тук, той не минаваше през това. Така, ще стигнем. Надяваме се. Най-много да има кърлежи и змии. Друго може да има. Not cool, man. Not cool. Добре. Бих потичкала малко. Някъде. Много е красиво, но все пак е малко страшно. Not cool, man. Добре, имало е цивилизация някога тук. Има чешма. Някога. Има някаква надежда. Това е горещо, хора, просто наистина. Да няма друг път, за да се качваме, защото от тези кърлежи тук. Не знам дали е зле или добре, че чуваме хора тук. На гората. Чуваме ми спокойно. Аз направя много тежки преходи.
Изгубихме си това. Чуваме го от някъде, но очевидно не е тук. Така че, според мен кацна някъде. Обаче къде е кацна? Далечко е този дрон. Всъщност, ние ли сме това или то е това? Ние сме това. То е там. Да. Ама това там е там. Да, то нали се чуваше? Хора, също сме с загубен дрон. Има шанс да ходим да го търсим някъде по скалите, което не знам как ще стане. Невероятно е там горе. Той тъпото, че на тях много бързо им пада батерията. След няколко минутно чакане, все пак установихме връзка с дрона и това са кадрите, след като изгубихме сигнала първия път. Можете да видите сами как дронът се опитва да се върне обратно, обаче бърка мястото и започва да каца над една гора. При което аз си връщам контрола и завъртам камерата надолу, за да видя къде точно се опитва да кацне и тогава губим сигнал за последно. Тогава дронът изчезна. Хора, в момента сме в пещерата, след като загубихме дрона. Ще ходим после покрай реката някъде да се опитаме да го намерим. Това е последната локация, записана от дрона. Това нещо успеем, за жалост, нещо не съм много... Виж, те куче. Бебе. Не ми обърна внимание на това. Та сега първо ще видим пещерата и после ще... И после ще вземем да го търсим. Тръгваме си. Сега ще се опитаме да намерим дрона някъде до ръката. Почти съм сигурна, че това няма как да стане. Но все пак ще се опитаме. И ако стане, после ще се опитаме да вкараме дрона през ето този дясната дупка. И да видим дали нещо ще стане. Чакай. Опитва се да прави видео за... Те деца май бяха скалки някакви. Ама... Изгряваха ми се. Да, се Малко е стръмно. Издирваме дрона. Джо, внимавай. Аз по-скоро да не снимам, докато се спускам от тук, за да не... На снимката от Google Maps най-добре се вижда къде е засечена последната локация на дрона. Възможно е там да е паднал, но също така има и шанс, след като е загубил сигнал, да продължи да търси по-равно място, на което да кацне и мястото изобщо да не е това, всъщност да е доста по-далече. Както се вижда, местоположението е една доста гъста гора, където сме ние също е по-трудно проходимо. По пътечките и главния път ни го даваше около 1 час, а през самата гора, както виждате от снимката, можеше да се стигне по-бързо, но доста по-трудно. И когато дори не знаем дали изобщо е паднал там, се преценихме, че може би не си служава да ходим, тъй като беше и много горещо, беше 40 градуса. Така че останете до края на видеото да разберете дали все пак отидохме и какво се случи. Ние официално сме тъпи. Много тъпи. Ние сме паркирали ето тук. И излязохме от пещерата точно преди 1 минута. Имало е път много по-кратък. Насолих Слави Клашера, че каза, че е най-лесно проходимата пещера. Очевидно е най-лесно проходимата пещера. Просто ние решихме да не погледнем на дясно, наляво. И затова ходихме по нея странни места. А хората ли това е нашия паркинг? Аз почвам да се съмнявам. И аз не мисля, че това не беше толкова голям този паркинг. Не, така се казва. С автобуса така се казва. Сега ако се окаже, че не е нашия паркинг, по тая жега, много сладко. Стигнахме до Луковит да хапнем за малко. Ще ни трапезата. Се казва Вики, буквално портите са огромни. Честна Вики. Джо, как е?
Толкова ни хареса този копига, че решихме да се върнем. Да търсим друго. Връщаме се да търсим друго. Връщаме се да търсим друго. Чакай. Връщаме се да търсим дрона. Евентуално до къщата, която мисля, че снимахме в началото. Да видим дали оттам ще успеем да хванем някакъв сигнал. Макар че силно се съмнявам, защото батерията му би трябвало да е паднала преди много време, но ще видим. Има шанс да е кацнал, да е търсил къде да кацне наравно и да е кацнал там, защото е доста голяма скала такава. Има къща. Шансът е минимален, но все пак ние ще се опитаме да го намерим. Така че, пожелайте ни късмет, защото иначе ще се разрева и ще работи София. Благодаря. Стигнахме до къщата. Ето я. Но дрона го няма тук и хората казаха, че не са го виждали да е падал някъде. Така че единственото ми предположение, че е паднал, сега ще ви покажем къде. Така, по навигацията и картата, която би трябвало да сте видели преди малко, ли ще видите сега, ето тук. Това са жепелините, тук долу е ръката и той трябва да е паднал някъде. Ето там. Но там няма как да стигнем. Жалост. Тук има някаква гледка. Може да е паднал някъде там. Ма чаках над жепелините да е минал, се съмнявам. Не, да се увидим от тук. На всичкото отгоре сме спукали гума по дяволите. Погледни. Не мога повече. Това пътуване не ми харесва. Спукали сме гума, имаме резервна гума и въпреки всичко не знам какво ще правим. Добре, та има ли След малко се разплача. Да не е спаднала просто. Не знам. Това пътуване не ми харесва. Значи, интересната история. Шегуваме се, че сме спукали гума, през цялото време сме спукали гума. Толкова е. Аз мисля, че сме намерили дрона. Защото се въздухихме. Карма. Да. Але. И то бе, аз не знам как не сме изкъртили. Таза. Добре, та има ли смисъл да се мъчиме да я надуеме? Да не е спаднала просто? Едва ли толкова бързо ще спадне гума? И Габи вика, че запалката и не бачка. Я да пробваме все пак. Поне стигнахме до тук, ако бяхме позрати на пътя. След дни вече се помисля, ще видим. Спри! Добре. Ами той е на 1 час горе-долу. Аз се пак да пукнем от... Добре. Айде. По-добре не я надува, защото ще види какво дали да мога да я таковаме. Той ще влизам багажно. Абе, не става. Аз не трябва да имам. Да. Аз си мисля, че някой е спаднал. Защото няма ти капачката. Мисля, че защото виж не спада от това, което я надух. Според мен просто някой си е направил гавра. Ние щяхме го видиме. Защото виж не спада в момента. Виж, че няма. Добре. Айде. О, сукър. Добре, дайте, долу има ресторант. Ще помолим. Евентуално хората сме настигали, не знам някъде. Да отидем при тях. Защото тата ще дойде. Евентуално за 1 час. И аз вече усещам как получавам слънчева дъга. И косата ми... Мале как набръга работа. Мале. Оме. Хора, има прилет. Абе, те ли сме ли сам? Чуй, ще взема да ни... Абе, хора, този ресторант май не е много ресторант. Това е като начално погрешен звой. Тук няма никой. Там е ресторант. Това беше някаква паяшина. Така започва всеки погрешен завой. Добре, намерихме ресторант. Хора, ето ни поне гледката, докато чакаме спасението. Тата се да дойде. Ето това там е психиатричната болница, супер. Не се вижда. А ръката къде е? Не се вижда. Да, аз така не ги виждам. Да, поне имаме хубава гледка. Докато чакаме.
Ето на тази снимка от приложението на дрона можете да видите горе-долу къде се намира психиатричната болница, къде точно открихме, че сме спукали гумата. Последната локация на дрона също се вижда и входът на пещерата, големия ход. Така че горе-долу сме направили една доста добра обиколка днес. Мишелинки ли са? Мишелинки са. Обсъждаме това как спукахме чисто нова гума, която е до 2 месеца. Да. Почти сме спасени. Сложихме резервната гума. И в момента следваме. Дай от човче. 2, 3, 4. Хора, сменихме гумата и сега се отправяме към София да се надяваме благополучно. Така че най-вероятно това ще е края на нашия влог за днес. Дано ви е харесал и надяваме се да е края. Малко. Така че благодаря ви, че гледахте, харесайте, абонирайте се и